Готово. Ами сега отиваме на документите. На парите. Еми то на документите се е напълнило, на парите не е за продажба. Да се викна ли буцанера? Айде ще го викна. Абе гледай, натискам телефона, това и оръжие. То пак се е бъгнало това копче за телефона. Не мога да извадя телефон, гледай. Но то вярно не мога да извадя телефон. Нищо не мога, не работи все едно. Цялата клавиатура. Не е само телефона. И от средното копче на мишката и от клавиатурата не мога да извадя. Не знам. Бъгнало се е просто. И друг път ми се е случвало, не ми се беше случвало на клавиатурата също да спре. И ти избягай, сега трябва да си викам от това. Тук чувал ли сте летяща чиния как ви? Тук е летящата чиния как ви и издава звуци. Не, ама мисля, че Ранико отключи онова, което прилича на Люк Скайуокърското. Нето в историята, като събереш ония крави. Не знам. Ами добре, лека. Утре ако сме на линия, тук мога да влезеш при нас, ако искаш. Аз ще кача по-късно линк към YouTube, там към клиповете, към канала. Те не са много клипове, аз отскоро почна да ги записвам. И кой къщи? Нищо не викам, че къде да се нанесеш. Ма защо не мога да се използвам телефона? Той има ли нещо сега там вътре? Не съм писал. То по принцип продукцията е пълна, ама да се плае дали? Аз сега не мога да си викам кола, като се е бъгнал от това. Продукцията пълна се плая на една чертичка. Значи има се плае. Дай да върнем да продаваме. Дано да е кратко. Тук ще ни пусне с буклуците сигурно, с буклуджийски камиони. Гледай ли мога да се спра до лаптопа? Да разкарваме тръпките. Да ги слагаш по земята с четирите камъни. Да, може и си да. То на парите може би няма supply, ама да. После като се върнем ще... На лодка трябва да отидем. На уния лодките. Ема трябваше да си викнеш за да стигнем бързо. Добре, свърз. Кога слязат от това моя мотор? Как се кучи? То значи аз се върна за втората лодка. Ей, гледай бе, как кара бавното е. Не мръдват, как нарочно карат един от друг, да не мога да минеш между тях. It's a better, more real park down the street where the liquor stores and comic book shop is. Clubs you can...
Отбелязал ли си ги? Ясно. Сигурно са прихвана, няма къде да Там са сигурно. Аз до сега да... Ами не, май би беше дал и на друго място, но то беше от другия край. На картата. Долната магистрала. Ето е как точно къде че скачам да си че пътя. Гласна ли сега? Какво направи? един камък. Шум да се спи. Аз къде се качих, изтървах битката. С мантинела не свършват, като се судрава. Ти мога да се качиш отгоре. Аз тъй ще направим. Минах отгоре лето най-умрелата. И падна. Един час не мога да стана. Къде си? Кое? Падна ли? Трябваше и аз да се заселя, падна чак от водата. Ма няма вода, не падна в друго място. Лоха Майнкрафт. Сигурно няма да взема бонус. Що? Защото има много нови. Лодката беше много близко до това. Може би ще го взема първия бонус. Може би не. То първия се взема, втория е трудно. То си първия е тук, то имаш време за него, той ти дава 45 секунди, който стига по-бързо. Ма наистина този път много важно. Сега не е много трудно. Да забравим за бонуса. Аз прескочих тази смотана лодка тук, да му се види лодката. Той да личи, да, това на двойно разстояние са от другия страна. Ама имам шанс. Не знам, аз до сега колко път съм играл, то мисля само оня път, дето успя да го вземам бонус. Как бяхме 4... Две мисии са с това. Сещаш се другата къде беше, дето оня път беше влязал ето и момче, дето ниския левел, дето си прехвърлял героя от PlayStation. Само че ти бяха три лодки бяха и тогава, дето те отвидоха двамата преди нас. Не успях да го взема. Този път много вълни. Този път наистина много вълни. То може да не успее на другия. И другите. 900 е на един чекпоинт, ако изгубиш на повече и повече. Да изгубиш всичките, не е кой знае. 9000. Дори никой да не вземеш. Същите са. Ама е там по принцип. Между втория и третия по принцип няма вълни. Повечето. Сега да, ама по принцип ти говоря, като съм играл. Почти всичките пъти няма. Оная мисия е по-лесна, дето там отдолу с лодки. По-бързо се минават.
който вземе третата лодка, другия ще мине по магистрала, че го пресрещне тук накрая с нещо раздобено, с някой кола. С кола, това аз ако съм аз пак не мога да викна кола. Не се е бъгнал телефона. Сега не ще да работи. Сигурно ако сменя сесията и съм. Сигурно ще отсява да знам. Не бе, то ми се е случвало и друг път. Виж сега тук между втората и третата, виж сега няма вълни. Ама напреди имаш. Той тук даже е подводницата някъде над. Нали има едни подводници тук. Не знам, може би съм го записал, то нали знаеш, че единия клип не стана, дето с бъгна град. Аз тогава с 4 клипа и колко направих? 4 клипа направих май и единия не стана. Деца беше бъгнала град. И то после на вас ли изключи? И то даже май преди на някой от вас му изключи, и после на мене и после пак на някой от вас. Аз зачине, както искаш. Като скаш я взема и като скаш аз ще я взема, пък ти ма чакай с кола. Аз ще наки с мотора ще отида там. Този път по-малко вълни има сега, от напред да тръгна. Ай, ти на тая не можа да се снимаш с умрялата. Сигурно ти е криво зарад мене. В смисъл... Ама аз пак как я виждах? Аз до нея направо хорех и си стоиш там. Трудно е, аз ти казах, колко пъти до сега вече я минавам тази мисия, само един път съм успял. Как бяхме всички тук се събрали. Нека бях сам. Тук има някакви хора.
Чули 126 хиляди. Ти ще вземеш към 20 и нещо. Не, 20 някъде даваш. 30 хиляди май от това. От тревата. Ще идем сега на парите и после ще се върнем да направим supply на това. Защото парите могат да няма изобщо supply. Или да е за продаване, да му ограбят те. Hey man, what's all these funny ass weed names now? Super Silver Haze, Chocolate. Man, just give me some of that good. От 140 взех. Аз ще го пропусна. Виж как застана. Y'all know y'all can't forget these classics. True pioneers at work right here, putting the West Coast on the map. Well, the West Coast was already on the map. But back in those days, it was just gold prospectors and shit. You know, cats digging for gold like a gold digger. Let's keep it West Coast, y'all. Макфън ги направи парите. Ма как да му... Смятай, то още не му омръзнал. То сега има да се забавлява. То сега зимата пускат повече работите и проекта. По-начесто. Няма да му мръзне на Макфънки. Февруари, март някъде чак след това чак лято. А пък сега ще ги пускат често. Сигурно след полицейския апдейт. Другото ще е чак не знам кога. Ако има наистина такъв, нали, ако е вярно. А пък ако наистина има с карти, нали, на историята, продължение и тем подобни, Макфънки няма ще купи друга игра, сигурно до GTA 6. Там към 2020, нали, има да играе. То ще има, виж как колицата да ходят нещо интернетът не е наред. Червен нюс, на нюс, дето е, няма да влизаш. Пуснали са някакво към Red Dead, какво беше там? Redemption беше. Това ще има трета част. И това нещо се е бъгнало на новините. Те са скъсали да влизат сега да пишат коментари си. И се е бъгнало, не мога да влизаш. Пращат да в ония жълтия сайт на Rockstar. Аз чух съм си се говоря. Да, ама той сега си купува работа. Кой Макфънки? И добре, за какво ви похарчил 380 милиона смятай? Аз... 283 похарчил, аз съм похарчил 180 и съм купил всичко, кажете. По толкова си купувал, нали, още 100 милиона отгоре е похарчил. Те, нали, по едно време си бяха напълнили. Кой бе, кой? Да, ама той фил, нали, си беше напълнил всичките гаражи с Т-20-та, такива, нали, тунинговани. Това е. Нали са различни цветове са правиш на интереса. Не помниш? Той Макфънки си беше направил два гаража с Т-20.
20-та, май. Hey, if your stereo costs more than your whole car, then you're doing it just right. You ready for this shit from your boy DJ Pooh? Давайте, нали имаш един период, го правиха по няколко пъти, нали? Поне бък. Да, ама тя невидата от смисъл не е от самото начало да играе с тях. Те са появи след това. А преди не беше заключен. Да, ама преди си съвиждаш информацията, не беше заключен. Давай, влизай, аз стигнах вече. Що слезе, бе? Аз мисля, че си минимизирал. Да. То не е имало такова. Няма съплаите, не работят все. Ето си седи на машината. То ако имаш съплай, то застои време, дето обикаляме да се е напълнило. Ами аз зарад него да правим хейстове. Трябваше първо да направим отис. Аз хвапвай да имам отис хейстове, като се давам всички... Таргети са. Трябва да слеза. Таргети на мен не ми ги дава. Нали ми се е бъгнала играта, смятай. Нищо не ми дава вече. Само лодките ми даваш. Има и такова хакучо мога да крадеш от улицата. Къде бе? Това е обикновено. Не ми се е бъгнала играта, значи. То няма как да ги целя. Обикни си ги кидрат. Нито виждам отбелязаното нищо. Да, то само да служи малко. Мога да направим само още една мисия да се понапълни малко. И пари да такова с коли мога правя. То ще е станало. Аз не мога видя и часа колко е в играта. Ти като целиш, ти като намериш единия, трябва после да намериш и другия за мен, защото аз не го виждам. Той е отгоре ли, бе? На горния етаж ли, бе? Той към мен е дошъл, бе. Ама го няма още. В смисъл подминал ма някъде напреди още. Ма като не го виждам къде и как да го намеря. Просто гледай на другия етаж, аз вече го настигна. Става умрял от това. Къде го настигна, а що не го видях като ми настава? Да. Да, вземем един хеликоптер с него да ходим. Ще се обаля, бе. Защото ще трябва да ходим до всичките такива. Да. Windsor Real Estate for super prestige, top value, investment grade, lifestyle defining, timeless class, effortlessly informal. Live your life like it's out of a catalog in an environmentally precarious area of biodiversity, seismic turbulence, and scarce resources. Nothing makes more sense than building a French chateau with a 25-acre lawn in the desert. Fabulous views. Look down on people. Live the American dream. Residing in a mansion waited on by immigrants who hate you. Windsor Real Estate. Real estate at the highest price imaginable. It's who you are. Bringing the antimatter.
Ти той ли беше? Да, аз като не го виждам. Сега ги видях. Чакай, сега ми ги даде. Ама телефона си още не мога да го бутам. Те са в града. Ми тръгвай да го носиш, аз ще да вече ми ги дават тя. Какво прави си? Не бе, нещо просто... Може да му е бъгнал от някой от тия дете за усесията да е бил такъв хакер. По принцип, като има някакви такива модери, се бъгва звук, общата работа, телефонът изчезва. Един ма блъс на трафиканти остана в начало на живота. Намери. Един път да се падне първия. Гледай как завиват. Колко нереално завиват тия трафика. Ти го изпреварваш, той завива, нали? Все едно в реалност те правят. Няма да се огледам, че тръгне да завива. Или дете се сече пътя, нали? Дете се завивате. Не е с предимство, пък сече пътя. Помагаш? Какво става? Напълнихме ли до някъде? Сега ще видим като влезнеш. То колко часа сега? Явиш на телефона си, че аз не мога. 2 часа. 20. Да варим за кола. Да се откраднеш. И аз ще продам и излизаме. Ето май пък ние скоро продавахме. Скоро продавах. То аз, ама то пак мина време. Може да е минало. Но не си го отбелязал. Не. Нищо не съм отбелязал. Заводи се взето с маркер. Сигурно е твоя. Но само ти му го маркнеш. Дали? Да. Той този маркер отдавна май си седи там. Не бе, аз го сложих, когато ми показа моторите. Нищо е по... Не мога да видя часа да му снимам. Хамър. Жут. Да, пробвам да продам, ако нещо ти да. Продая. Ще вземеш. То аз не знам и аз дали ще мога продавам, защото аз май продал. Ти ще мога да се вземеш. Да. Като дам Escape се вижда, че са 3.11. Та кола направо при мене се едно се бих да бил, ама те вече от... Що? Нещо се е бъгнало от цвета. Не се е бъгнал, просто така го дам. Може би си усилил... Жълт си такъв едно към бело отива, такова бело жълто. Не бе, не е жълто бе. В смисъл... Жълта е колата, ама се вижда нормално жълто. Добре. Чакай да направя обиколка да видим. Значи са минали към 30-40 минути, щом продали. Колко съплая направих. Съплай, че и продавахме.
Ма даже ще ми пусне на мене. Поне с този мотор бързо правиш доколки. Не е като с кола. Сега да не ти се кът пътя трафикантите. Да се блъснеш, да паднеш. Не мога да видя колко е часа. 3:52. Дано пусне. Няма 4 доколки направи. Е сега 5. Иначе свърши. Е сега последен шанс е. 5 доколка. Чай да ги снимам тия травестите, да ги пусна. Няма. Дали Z бутона ми работи това? Поне това не се е бъгнало. Фанах травестите. Аз ще си викна колата. От тония гараж ще си викна с механик. Аз не мога да се обадя на механик. Какво стана с травестите? Тръгнах си, защото стана 4 часа. Ай, тия 4 часа ли ще? Ама тръгни да ги биеш, да видиш някой, ако блъсни ги, не ги бий, да ги удря с нещо с оръжие. Да видиш като почне да гоня оня колека единия. Аз пейст. Чай да те абсолна на белата дъска, бе. На зелената, къде те бе снимал. Вярно е. Аз влизах днеска да го видя и то го нямаш. Са бях сетил. Ма трябва да отбележиш, то може ли да се отбележи сама се нещо това? Да ми излезе в профила. Не, то мога да ме видиш. Даре, ма има профила, ми не може ли? Някакъв начин да го кача. Трябва да те хареса и ти да го видиш. Или аз да го харесам. Трябва да го лайкнеш, бе. Ето, аз ще го лайкна. Аз си излизам. Добре, той аз е всякакво дам. Сега ще да пиеш вода. Бях. Той ботът си... Знаеш как ще го намеря къде, ако искам да го убивам? Той при травестите ли беше? Той изчезнал. Няма никакви пешеходци. What miracle did you want me to perform? Сега ми взема 4 гига и 6 от картата и 8,5 от рама. От процесора 40%. 35-40. Постоянно се сменя. Даже сега 51 стига. Ще не си харесам снимките. Не мога да се прибера парите от банката, супер. То аз нямам за прибиране. 12 милиона и 250 хиляди. Стига за днеска. Хайде да ги видя тия с колста твоите. Като си ги